Чъмчъм 35 тук и днеска ще ви покажа Necromancy мод, който ви дава възможността да създавате свои лудички същества, като този смешник тук, този смешник тук и този смешник тук. Къде бягаш, бе? Създателя съм ти. Мърдай. Така е по-добре. Първото нещо, което ще ви трябва, е малко кост на прах. Отивате в някоя крафтинг бенч, някой working bench. Ей, къде ми е working bench? Ето те. Десен бутон. Слагате костна прах тук и ви се получава това, което е костна игличка. Добре, що наследваш? Седни! Сега ви трябват малко стъкленици. Нека да взема малко, нека да взема 6. 5, 6. Добре. Така е добре. И сега удрите безвисни същества с него. И ако направите всичко, както съм ви казал, би трябвало да ви се създаде ето това, което се нарича буркан с кръв. Нека само да взема още една пръчка. Не пръчка ми, костна игличка. И бам. Добре. Този буркан с кръв ще се използва за вашите озащаващи същества и леле, луната е перфектна. И за някои от рецептите. Добре. Следващото нещо, което ще ви трябва, е една желязна мотика, един обсидиан, едно обсидианово блокче, една пръчка. Вземате един working bench, отивате пак в working bench, поставяте обсидиана тук, това тук, това тук, един буркан с кръв и ви се получава това, което се нарича кървав буркан, кървав сърп. Този кървав сърп изглежда използваем и ужасно страхотен. Моля, вижте ме. Добре. Да не проточваме видеото. Пак удрите безмислени същества с това. И нека просто ударите тези зомбита. Къш от тук. Искам да умрете. Бегайте, бе. Така. И ако убиете зомби, и ако убиете каквото и да е, ще ви се получи това, което се нарича душа в вулкан. Сега. Извинете, забравих да ви кажа. Следващото нещо, което ви трябва, се нарича Некрономикон. Не знам какво е това. Сигурно е някаква книга, но изглежда ужасно страхотно и не знам рецептата за нея. Сега ви трябва малко коблстоун. Съжалявам. Всъщност малко дърво и коблстоун. Малко коблстоун. Вземате коблстоун тук. Слагате дъските тук. Вземате Некрономикона. Десен бутон върху дървото и ви се получава това, което ще се използва за вашите ужасяващи същества. Следващото нещо е, че трябва да вземете малко части на тялото. Искам да създам нещо страховито, за това ще вземем ще вземем крипър крака, тяло на сепия, две ръце на зомби и каква глава? Глава на крася. Не можем. Това е единствената сложна част. Слагате буркан с кръв тук, слагате буркан с душата тук, слагате главата тук, ръцете тук и тук, слагате краката тук и тялото тук.
Я да видим какво получихме. О, боже мой. О, боже мой. Добре. Извинете за това. Shift и десен бутон и вашето ужасно нещо ви се призовава. Това беше всичко, приятели. Забравих да ви покажа някои неща. Нека само да взема нещо. Първото нещо, което ще ви трябва е мозък върху пръчка. И когато го държите, вашите приятели ще ви следват. Като големи гъдняк. Виждате? Следвай ме. И хубавото нещо е, че ако имате някъде зомбита, които ви преследват или скелети, вие можете да използвате вашето ужасно същество, ударете го и вашето нещо също ще го удари. Хайде, удари го! Удари го, бе! Ама че си пасивен. Както виждате, уби го. Добре, това беше всичко, хора. Чао!